дизайнерите отново мъкнат реквизит. Не знам какво снимате сега в надписа, ама водите много клиенти. Имало е страшен скандал, като снимат предаването. Ами уби ме, ако искаш. Карите веднага. Валя пак се подмазва с банички. Според мен на терен трябва да си се слънчеви очила. Просто такива сме професионалистите. На Габи операторката от BTS трицепс е огромен. Ти пък какво гледаш тази Габи, бе? Страх от Деница. Чух, че ударила шамар на някой. Това е тениската на Иван Миронов. Успях да я взема от предаването. Непременно с жена ми ще дойдем да го гледаме. Това е нашата асансьорна врата, единствена от двете страни. От едната вече е готова. Това е нашия творчески хаос. Тук си правим партита, напиваме се понякога. Това не трябва да се казва на всеки. Почваме да се хапем понякога, но след като работата приключи, това абсолютно спира и няма дразги, интриги и такива други работи при нас. Ето тук трябва да дойде вашата част. Насам, да. Стига бърза, бе, мане. Абе, как искаш да го дръпнем към колоната? Това говори. Бих казала, че Дани е единственият човек, който създава такива ситуации в целия ни клас. Просто ние много го обичаме и затова толкова много се караме с него. Те седалки, аз съм ги монтирал с един първокурсник. Не си ги монтирал много добре. Ами аз само ги тропосах. Както и да е. Да. Да работя. Чакай. Добре ли? Да. Слагаме, изправяме. Хора, трябва да отидем малко надясно. Много надясно. По-насам насам, да. Я го отвори. Колко по-насам? Дай да не го местим излишно само. Забравих, че имаме арки, о май гад. Там е коларката, нали съм го гледала, само съм го правила. Толкова часове съм изкарала, знам го наизуст. Добре, ти си тогава. Тук, стоп. Чегувам, че студентите на изпита ще дадат по една система, нали? Всичките са контузени, недоспали, изморени, гладни, изтощени и малко бесни. Така че... Честно казвам, е малко по-хубаво, отколкото си го представях, не очаквах, така че съм обнадеждена. Аз пак се фреширам. Нямам работа. Момичетата вършат всичко. За какво ми е да работя? Така е живота. В момента сглавяме ферма за осветление, която ще се качи горе на тавана. Кой каза кафе? Дани? Дълго и едното е смена. В коя академия преподавателите носят кафе? На студент. Може да ми кажете една такава? Това не е академия, това е разпасана история. Еспресо макиято. Най-голямото ни притеснение е, че няма да има звук. Ами то нещо не се чува, което е притеснително. И просто ще бъде няма реалити, защото не са вързани. Вероятно това е проблемът. Никотин и кофеин е тайната. Колко време ще ви трябва за групата? Още 5 минути. Добре. 10. Това с колегите режисьори, те както винаги не правят нищо важно. Но това сме ние продуцентите, да може да се струем. Много ли май? Чакай, ей тук имам началото, между другото, виж. Това е един косъм. Именно отражи го. Просто сме режисьори без работа. Това не е окей. Какво правите в гримьорната, бе? Беше ли съобщено, че имаме техническа възможност за репетиция, камерите са на позиции, звука? Шоуто на надпис, епизод номер 1, Илана Матева, репетиция, тейк 1.
Благодаря ви. Добре дошли в шоуто на Надвис. Я камера трябва да гледа водещия, като си прави анонсите. Вземете го, изчистете това. Бам. Едно, торти. Да, тръмрен. Тия Върбанов и Александра Лашкова, моля, аплодисменти за тях. Стоп, моля. Така. Така, аз го се. Абсолютно мазало е. Защо те седят по този начин? Ще се един срещу друг. Не е ли много странно да се един срещу? А защо има празен диван между тях? На място. Там, където е. Тук окей, това да го слагаме. Защо? Пуснете го. Защо? Какво стана? Защо? Защото нямаме кадър. Това е тъпо. И също като са седнали така, примерно, Александра Лашкова. И сега да гледаме телевизора. Вау, телевизора! Това не е ли тъпо? За мизансцена да се обръщат и да... Спираме, че нямаш кадър. А тук може да видите какво става на нашата площадка. Видите нашия преподавател, който се е хванал за главата. Не се притеснявам, че ще ударя някой, защото просто трябва да се внимава. Отговорна задача е това. И са малко избраните, които могат да се докоснат до това голямо оръжие. Така че ми пожелайте късмет. Ами изгониха ме в крайна сметка от края. Вас как ви се струва репетицията до тук? Искате ли да ни говорите? Мислите ли, че ще има какво да се снима утре? Вие, като BTS епизод, ще имате какво да снимате. Другите. Иван. Крайна сметка... Чакайте, каква беше сметката? Аз ще го изрежа. Сметката е крайна. Сметката е крайна. Що па... Не, виж, получава се много тъпо нещо за актьорите. Сега ще ти кажа истината за актьорите. Близо. Ела ми влез наблизо, искам като на Лео Ди Каприо в Once Upon a Time in Hollywood. Значи истината за актьорите е, че ние винаги се опитваме да сме интересни, а всъщност сме едни много скучни, самовлюбени хора. Зумваме ли? Има ли сълза? Ти сега трябва така. Ти си най-добрият актьор, който съм виждал. Всеки, който няма работа вътре, да излиза навън, операторите да застават на позиция, моля. Леле! Какво стана, бе? Бати. Да, само че тази Да, но тя ще излиза тази шоу с ни голяма. Супер, страхотно начало. Знаете, където има млади хора, има и любов. А където има любов, има и драма. А най-много драма има тук в Надвис. Вие сте жените ни. Това Надвис, епизод първи, тейк 3. Всичко от мен и моите гости, моята невероятна публика. Снимаш ли сега? Много моля, не знам към кого трябва да се обърна, към ректор ли е, към някакво министерство ли е, не знам. Много ви се моля, купете нормални слушалки, че водещ се побърка с тази слушалка, ми се разшири ухото, и нормални микрофони, за да ние трябва да влагаме в младите хора. Довиждане! Алекс Сърчаджиева си Алекс Сърчаджиева и тя малко ни изнесе епизода. Много ми харесва, искам всички епизоди да съм аз водеща, ако е удобно. Другите ги махнете. Там искам да добавя, че като дойдох лошо ми стана, защото наистина беше страшна кочена и не изглеждаше да има организация на това, което става. Но в процеса почнахте да работите като екип. Аз мисля, че като за първи ден се справихте много добре. Сега обаче трябва да стане отлично. Най-трудното нещо е да накараме операторите да идват на време. Аз мислех, че не мога да викам. Айде всички на позиции за репетиция. Пет спри го. Спираме музиката, спираме излишния шум. BTS екипа излиза ли или остава тук? Обаче реално като почна да работя като асистент режисьор, започнах да викам. Всичко е сет. Начало на репетицията. Добре, повтаряме. Ще ви връщаме по 100 пъти, но изчистваме, за да може утре да не се изложим с гостите. И начало на репетицията. Дами и господа, моля направете много шум за нашия водещ тази вечер. Къци Вапцаров! Аз съм агресивен водещ, да знаеш. Ще тритам всичко. Ама не даваме задно. Ще стане весело. Помолиха ме да те повикам за грини костюми. Добре. Оле! Следващата репетиция или директно влизаме в ефир? Директно Там ли да Колко е елементарно да бъдеш публика. Работата ви е
да гледате и да се смеете и на момента това нещо дори не е смешно. Добре, вие пак трябва да се смеете. Това е трудната част. Да, ето. Have fun. Благодарим, че дойдохте. Enjoy the show! Колеги, може ли всички на начални позиции? След малко ще снимаме. Правим проба на действието на Башар Ал-Асад. Началото на Браво! Тя е. Добре, супер сте! Публиката, дайте малко по-така. Искам да еуфория, смях и всичко. Добре, шоуто на надпис, режисьор Петър, Дубов, Тори. Hello. What's going on? Do you love me? Хайде като баш като такова. Ето това е гледате, като ще правим да го правим като хората на Париж. Добре. Чай да се видим малко с публиката. Ела с мене. Какво правите? Say something. Клад. Значи се съгласява. Добре. Айде свършим малко работа, нали? За сега, това, което виждам, изглежда много професионално. Никога не съм виждал такова нещо. Аз съм учил тук преди много години, нямаше такива работи. Здраве. Ето и отново в студиото на най-якото предаване. Да минем още Отново ще го минем. технически причини. Отново ще го минем. Папка, направи се, че си. Башар май се изнервя вече много. Еми всички се изнервяме. Там още 12 пъти ще стане супер. Един по един, да, излизай. Ние се забавляваме страшно вас. Ево ви казвам, вие сте невероятни, че ги правите тия работи, супер сте всичките. Писна ми, спи ми се, гладен съм. Облиза го. Моята позиция е проблем солвър. Нали? Седа и да видя къде какво куца. Тап. Това беше 2010-2011. И сега имаше по-скоро. Не има ли толкова? Ще ги режат главата. Да, много е. Кое е по-важно? Кое е... Режат на моменти главата на вокалистката. Люкарите веднага. А къде е режисьора? Къде е режисьора на този епизод? Ето така се отнася студентите. Може да се направи още по-голямо за още повече преподаватели. Постепенно се спотяваме, постепенно ставаме по-добри. Сърцето. Свалихте го! Оле Боже! Постепенно наближаваме и края. Няма. Аме уби ме, ако искаш. Той се ядоса, май. Знаеш, че Габи има огромен трицепс. Много по-голям от твоя. Габи, покажи си трицепса. Опа, лянката! Не, я покажи трицепса, я покажи. Майко, аз няма си покажа. Майко! Половерчето ли? Давам ви го. С такава публика се чувствам супер звезда. Само да вториме. Оцеляхме. Температурата има. Здравейте, добре дошли в бекстейджа на шоуто на Надпис. Аз съм вашият репортер Деница Ганева. Това е едно... Все още не е пропаднало, но може би ще пропадне в някакъв момент. Проблеми не сме имали. Много ми е близко. Всичко беше наред, всичко беше супер, буквално. Първо си представих, че ще дойда за 20 минути. Ми казаха, че трябва да стоя 2 часа. За мен е важно това, че студенти го правят и аз гледам да подкрепям колкото се може повече, особено младите хора в тези първи стъпки, защото смятам, че това е важно. Може би така се усети, че екипа е прохождащ, бяхте малко по-шумни. Смятам, че бяхте много добре организирани, но беше много горещо. И трябваше да ни кажете, че е толкова горещо. Почваме да играем. Сега ще имаме танц. Никой от гостите ни не знае, че ще имаме драг кралица. Това е нашия таен гост, Светлю, който трябва да преобразим. Никой да не споменава думата драк или кралица по никакъв начин.
Време да шоу. Добре, аз сега го изпълни, само да видя какво е движението. Дами и господа, моля посрещнете вашия водещ. Гол мъж! Почнах добре, в един момент стана като някаква кокошка, патка, такова, летя крякам. Дами и господа, втори гол мъж! Тъй като не знаем какви неща ще се случат, това не трябва още няколко вида реакции. Сега искам нещо, такива, изненадани. Айде заедно. Аз съм хем червен килим, хем кинолента, една му виола, само не съм. Толкова щастлив не съм бил. Ако нещо падне, отиграваме го да е смешно. Който учи история на кино знае, че в този филм са едни от първите спецефекти. Това е първия sci-fi реално се води. Забравих името на режисьора и филма. Мелиес. Ама аз имам проблем с история на кино. Последни два въпроса, с които ще се определи кой е приятеля на Филип. Шеста. Филипа, изправи се. Аз съм твоята най-добра приятелка. Къде оставам? Палете се, пазете се всички. Ще стане горещо. Хайде, шофьорите, моля да дойдат. И сега следва специален поздрав за Ваня Щерева. Дубъл 9. Повтори така моето вярване, че този формат тъкмо като се стиковате и почне да работи, ще свърши. Но някакси даже напредъка спрямо първите дни е доста осезаем. Добре, всички са на позиции. Добре, Гриша, вътре бързо веднага. Мише, вътре, моля те, почвам. Какво да кажа? Зеле! Надпис! Температура. Беше ли стресиращо? Не. Беше окей. Реално. От нашата работа съм доволна до някъде, предвид това, което имахме като подготовка. Смятам, че може да се подготви много по-добре. Но ще го спасим. Това не е работата, да спасяваме проблемни материали. Хайде да се приготвим. После 9. Това крупност. Марти, моля да се уръпне. Къде сте, бе, надпис? На крака! Кажете му, вие спра да се легат на тези камери. Наистина много напред. Всички, връщаме се, всички седяте на едно диванче и се гушкате. Идваме в Waiting Room, за да видим една от звездите на епизода, а именно Данчето. А това, дами и господа, е Данчето! И сега слагаме от бенда. Как си, Данче? Как си? Благодаря ти, добре, много добре. Когато съм с вас, се чувствам отлично. Ти си била много години в академията, реално. Доста випуските познава. Да, от 91 На нашите колеги, които сега ще гледат този епизод и се притесняват дали ще издържат модула успешно, дали ще има скъсани, искате ли някакво съобщение да кажете? Какъв смисъл дали ще има скъсани за това ли? Да. Ма би трябвало да няма въобще никой скъс. Ако трябваше да тайсам, кажете с кого трябва да се разговаря. С Ники Левенов. С Ники, той ми подари книга. Спокойно. Кажи сега какъв е колан. Разкажи. Тактически колан. Бърз. За бързо спадане. Дай, момче. Дайте някаква музичка, бе. Камо. Айде начало или айде нещо друго. Точно. Айде начало. Кажа, че знам, че през цялото време винаги знам точно какво е искам. Първо ще е нагло, второ ще е лъжа и то би било лъжа за всеки. Това е рап, между другото, на цялото реалити. Браво! Рап! Аз
Едно шоу не се прави просто от камери, готини гости и забавни шеги. Едно гости... Замисля... Истината е, че едно шоу се прави от екип. Искам да поздравя целият екип, курсът от реалитито изпита за нашата съвместна работа. Че някой ще черпи на моряка беше. Сме най-якия курс. Аз ще направя баница. И че ще ти липсваме. Чак ба толкова. Тъй като бях подкупен с баница с трюфел. Следва да кажа, че въпреки моите основателни опасения, че това ще е пълен... Всъщност, вие заедно заснехте едно много добро шоу и аз най-сетне ви видях като един сплотен випуск с един многодетен баща. Сърцераздирателният момент приключи, сега трябва да работим. Казвам, че е хубаво да включиш Маркучев в прахосмокачката. Писна ме, разбираш. Аз не съм притеснен, аз просто горя отвътре.